най-силният политически елемент в Македония си остава, аз бих го нарекал, югоносталгията и влечението към Белград. Те се надяват изключително много в Европа да се приеме не консенсусното взимане на решения, а с мнозинство взимане на решения, с 2/3 или 3/4 на европейските съвети, в Европейския парламент, което да позволи в един момент с гласуване България да бъде заобиколена, ако Доналд Тръмп стане президент, нещо, което е изключително възможно от днешна гледна точка, предвид така и състоянието на неговия опонент. Очаквам, че натиска за промени в Македония ще намалее. Здравейте, уважаеми дами и господа! Вие сте с поредния епизод на подкаст Марица. Днес наш гост е Владимир Славенски, общински съветник от Пловдив, преизбран за втори път, мисля, за председател на ДСВ Пловдив. Иначе извън политическото му битие политолог, който така има един подчертан интерес към балканската геополитика, да кажем. Здравейте! Здравейте! Радвам се да гостувам в студиото на Марица. И на нас ни е приятно, че сте тук. Предполагам да започнем отвън навътре нашия разговор. Да тръгнем от Балканите, да минем през националните въпроси и предполагам ще стигнем и до местните. Използвам вашата експертиза като специалист по балканска геополитика, за да засегнем една много интересна за нас тема. Това е темата за Македония. Говорихме си преди началото на записа, че това е една тема, която е интересна от 100 години, може би ще бъде интересни следващите 100 години. Да. Интересно ми е пък на мен вашия коментар за това, което се случва след избор на Македония, след техните президентски избори и така изявленията, логични или нелогични, които се чуват оттам. Резултатите на парламентарните и президентски избори в Македония са повече от ясни. Видимо, съвременното македонско общество тласна държавата си към радикализма, който се изразява най-вече в ВМРО ДПМН. Спечелиха убедителна победа. Заедно с новата албанска партия Влен успяха да съставят и мнозинство. Виждаме резултатите на Гордана Силяновска, която изключително убедително спечели президентските избори. Тоест има единство в македонското общество, че на държавата, за огромно съжаление на България, естествено и на Европейския съюз, и е нужно едно радикално управление, което, подчертано искам да кажа, се базира на македонски национализъм. И в интерес на истината, разширим малко погледа ни извън Скопие и бих казал дори извън Балканите, тази победа на ВМРО ДПМН и новото управление в Македония всъщност е част от един доста по-задълбочен процес, който се наблюдава в цяла Югоизточна Европа. Всъщност ние виждаме, че се сформира една дъга на радикализма, ако мога така да кажа, която въобще не е свързана с целите на Европейския съюз и НАТО на Балканите, напротив, с други цели е свързана. Тази дъга започва в Будапеща, където управлява авторитарното правителство на Виктор Орбан, минава през Баня Лука в Република Сръбска в състава на Босна и Херцеговина, където имаме едно радикално пропутинско управление от Мирослав Додик, минава през Белград, където е добрият познайник Александър Вучич, който бих казал вече почти е завършил една съвършена форма на авторитарен режим и стига до Скопие, където имаме едно ново радикално управление. Тези процеси, така погледнати, са плашещи за България и за цялостната ситуация в Югоизточна Европа. Добре. Обясните ми, така и на зрителите по-простичко, кога и защо македонските политици ще започнат да се съобразяват с реалностите? Защото те според мен говорят някакви неща извън реалностите. И кой трябва по-напред да им го каже, защото до последните месеци им го казаха доста хора, че трябва да почнат да се съобразяват с реалностите и да стъпат на земята, като се започне от американския посланник там, представители на Европейския съюз и така нататък. Да, и конкретни държави от Европейския съюз, като Гърция, Германия, Франция, целият дипломатически корпус, буквално казано западен, който е в Скопие, се обърна към македонците, че това е нередна политика и този тон, който те задават, е дълбоко конфронтационен. Кога ще го разберат, обаче е много труден въпрос. Според мен той е много дълбинен въпрос. Дължи се не на това, че сегашните политици конкретно, които са на върха Мицкоски или Гордана Силяновска са радикали, дължи се на един основен проблем, който има македонското общество.
Един проблем, който не идва от сега, той идва от времената на Югославия, а и от времената преди Втората световна война. И това е проблема за идентичността. Всяка една модерна национална държава има изключително ясна идентичност, което позволява тази държава да има в нея нормална политическа борба, да няма остро конфронтационен тон, който да противопоставя едни на други хората или едни с други държави, страни, съседни страни най-вече. А в Македония това го няма. Тя не е модерна държава по смисъла, който се влага от 19 век в модерните европейски държави в 20 век. Всъщност те имат проблем със своята идентичност, който не могат да разрешат с методите на нормалното демократично управление. И това води до това, че тона в Македония, политическата борба в Македония са на едно изключително ниско ниво. Добре, но така отстрани погледнато, тяхното поведение е шизофренно. Те изобщо имат ли желание за европейска перспектива според вас? Аз мисля, че има части от македонското общество, които имат искрено такова желание. Да. На първо място това са албанците. Защото ние не трябва да забравяме, че Македония е двуезична и двународна държава. Да. С заложи в едната конституция още доста етноси. Албанците със сигурност са най-евроориентирани. Има значима част от македонското общество, говоря за македонците славяни или, да кажем, грубо казано, тези, които са с български происход. Айде да ги оприличим на православни християни, католици в една част. Една сериозна част от тях, никой не знае точно колко, дали е повече от половината или по-малко от половината, желае интеграция с Европейския съюз и с НАТО. Това са най-често жителите на големите градове, основно Скопие, разбира се, но и по-големи като Битоля и Куманово също така. Но видимо тази част от обществото не може да наделее в политиката, тъй като най-силният политически елемент в Македония си остава, аз бих го нарекал, югоносталгията и влечението към Белград. Това е социален фактор в Македония, но той си има и своята бизнес, политическа и медийна база, която тласка много от македонците към Белград. И разбира се, чрез директното влияние на медии, на политици, на дипломатически корпус, дори бих казал и на белградската агентура, която винаги в Македония е била силна. Чувал съм от различни анализатори една теза, която не знам дали споделяте, че в крайна сметка на албанците в Македония ще им писне и ще вземат нещата в свои ръце. И може би така дори малко странно в тях е надеждата за европейска перспектива. С последното съм абсолютно съгласен. В тях е голямата надежда и между другото българската дипломация, за съжаление през годините, пропусна да го разбере това нещо и да работи доста по-активно с албанците. Това е сериозна грешка. В момента обаче албанското политическо представителство в Македония е силно разделено и не бих казал, че поне близките 5-6 години те могат да се консолидират и наистина да им писне, да тръгнат да правят нещо, да дезинтегрират самата Северна Македония, но по всичко изглежда, че Мицкоски и новия президент на Македония, т.е. новия премиер и президент, двамата, които така са върховните представители на Македония, са настроени много конфронтационно. Аз виждам по техните изказвания, че те имат определен план, свързан с Европейския съюз. И този план е много оперативен. Те се надяват изключително много в Европа да се приеме не консенсусното взимане на решения, а с мнозинство взимане на решения, с 2/3 или 3/4 на европейските съвети, в Европейския парламент, което да позволи в един момент с гласуване България да бъде заобиколена, България и Гърция дори да бъдат заобиколени, и Македония да получи зелена светлина за Европейския съюз, за реални преговори и вече влизане в структурите на Европейския съюз. Само че аз си мисля, че това много трудно може да се случи. Но те имат такъв план, да. За да поизчерпим темата за Македония, очаквате ли някакво разместване на пластовете при евентуална смяна на властта в Белия дом? Защото там има една линия, която непрекъснато стои в взаимоотношенията. България, Македония, Македония, Европейски съюз и така нататък. Всъщност, едно нещо, което така хората, които се опитваме да изследваме Македония, без да сме експерти, аз въобще не се имам за такъв, нещо, което се пропуска е, че геополитическата сила, която от 2001 година насам има най-силно влияние в Македония, това са Съединените американски щати. Да. Да си говорим и за Русия, и за Белград е нужно, защото това влияние също се усеща, но Съединените щати наистина са тези, които
имат осезаемо влияние в Македония. Според мен, ако Доналд Тръмп стане президент, нещо, което е изключително възможно от днешна гледна точка, предвид така и състоянието на неговия опонент, очаквам, че натиска за промени в Македония ще намалее, което означава, че ще се влоши положението. И спрямо българските интереси, и спрямо интересите на Европейския съюз. Натиска за това Македония да се държи нормално, да върви към реформи и да иска активно присъединяване към Европейския съюз. Тоест, за тази политика Тръмп в Белия дом не ни трябва. Ние ясно и направихме много грешки по отношение на Македония. Може би и правим. Но има ли нещо, което от тук нататък в съвсем близко бъдеще можем да направим, което да коригира нашето положение и нашата позиция? Аз в своята дисертация изследвам по-специфично подписването на договор за добро съседство, който през 2017 година на нас не се представяше като един невероятен триумф на България, над Македония и така насетне. Само че общия извод от всички действия, които последваха и бездействия, които последваха след договора, е това, че македонците тогава буквално ни изиграха и то много добре ни изиграха. Българската политическа класа не си даде сметка за това нещо. Затова в следващите години след 2017 всъщност отношенията се влошиха. Не стъпиха на базата на приятелство, напротив, влошиха се още повече, стигнаха до на мъртва точка, когато наложихме вето за преговори с Европейския съюз на македонците. И от тази гледна точка ние, включително българския политически елит, не разбира, че в Македония си има проблем не с ВМРО, ДПМН или с СДСМ. Ние имаме политически проблем с нещо много по-фундаментално и това е въобще идеята за македонска нация, това, което се нарича македонизъм или македонски национализъм. Това не се преборва, когато ние се разберем с една политическа сила. Всички македонски политически сили, без значение дали говорим за СДСМ, за ВМРО, ДПМН, за Левицата, една от сравнително новите партии в Македония, всички те са пропити от македонски национализъм. Това се бори с много дългосрочна стратегия и политика на, грубо казано проникване в македонската политическа среда и в македонската общественост. И ще ви кажа, аз винаги съм се чул това как да стане. Наскоро прочетах отново една великолепна книга на Симеон Радев, който, знаете, македонски българин отресен, за възраждането и Македония, македонските дейци по време на възраждането до освободителната война. И там много ясно видях. Единственият начин е чрез културно-просветна дейност. Това е много дългосрочно, за десетилетия напред. Но има ли България такава стратегия и опита ли се да я приложи разбира се, спазвайки всички разпоредби на международното право, може да се надяваме на дългосрочен успех. Какво казва Радев съвсем набързо? Тези македонски българи, които през 19 век най-много са се гърчеели, разбирайки истината за своят произход, за своята история, стават най-радикалните поддръжници на българското възраждане. В момента хората, които в Македония са най-ярки защитници на българската кауза, както в Битоля, в Скопие, в Охрид, те преди са били ултрамакедонски националисти. Но разбирайки каква е истината, те са станали най-ревностни защитители на България в Македония. Това е пътя, разбира се, има и много други пътища. Икономическо, образователно сближаване, работа на съвместната комисия. Има много дипломатически методи, които ние може да използваме, но не навлезем ли в културно-просветната дейност, всички успехи са само повърхностни. Добре. Темата с Македония е много интересна. Може би да си говорим още часове. Да минем малко към вътрешно-политическите неща в България. Може би по-скоро дори въпросът ми е да ми отговорите от позицията на първо място като политолог, отколкото като представител на ДСБ. Какво се случи в България последните няколко седмици, след изборите? Разбира се, акцента на всичко, което стана и на целият този качемак е събитията в ДПС. Това в ДПС е нещо нормално ли или е нещо, което така ще има историческо значение след години? В общи линии това е картинката, която аз виждам и която искам да ми обясните. Първо искам да кажа малко за резултатите от изборите. Mm-hmm. За мен най-важният и най-голям резултат там е, че хората не излязаха да гласуват. Това е присъда за всички политици, включително и за
за мен, който се упражнява върху политическата дейност. Тъй като те не привиждат в българските политици, които действат в момента на терена, хора, които могат да разрешат политическата криза. Видя се, че победителя в едни големи кавички с 11% пред предишната втора сила ППДБ не може да състави правителство и не може да разреши политическата криза. Дори стигнахме до това откровенно, как да кажа, почти на едно, извинявам се за изразно, инфантилно ниво на представителство да влезе в парламента в лицето на господата от Величие, господата и дамите от Величие. Което е изцяло, лично за мен, аз си го обяснявам, с изцяло протестен вод. При това както социолозите казват, на разумни хора от големите градове с висше образование. Извинете, че прекъсвам, аз умишлено избягвам темата за Величие, защото смятам, че те залязоха преди да се зададат въпросите за тях. Да, но самото им влизане в парламента е много симптоматично. Много симптоматично. Аз си мисля, че нашата криза от 21 година, която започна политическата криза, тя вече е дълбоко социологическа криза, криза на обществото. С това, че не може да се излъчи адекватно представителство, което да решава политическите проблеми. И в обществото след резултатите от изборите се създаде едно усещане, че първата и втората политическа сила могат да съставят кабинет и да си управляват така, както са управлявали от 2009 година насам. Къде е скрито, къде е явно. Но това не се случи. Тъй като се оказа, че втората политическа сила, човекът, който изглеждаше, като го гледаме по телевизията, че държи всички козове, господин Делян Пеевски, се оказа, че въобще не държи всички козове. И според мен неговите действия, които са свръхамбициозни, все пак той беше най-голям радетел да стане това правителство. Бойко Борисов не е бил толкова голям радетел. Росен Желязков не е бил толкова голям радетел, въпреки че беше предложен за министър-председател. Човекът, който най-яростно защитаваше правителството, беше от втората политическа сила. Което само по себе си от гледна точка на нормалния политически процес е... малко нелогично. Пар екселанс, няма такова нещо. Нонсенс, както я казват. Но се видя, че всъщност господин Пеевски чрез това си настояване обърква своите хора. Аз си мисля, че той дълбоко подценява каква политическа партия е Движението за права и свободи. Той не усеща какъв е генезиса на тази партия и в момента, в който спря да се съобразява с генезиса на партията, който и не разбира, основателя на партията да му покаже, че не може така да се играе с неговите хора. Сега вашите колеги от ДСБ, от централното ръководство, съвсем наскоро представиха една идея за технически кабинет, което първо да ми го обясните, защото аз не съм наясно какво е технически кабинет. Но пък това, което се случи след това, че колегите от Продължение на промяната нещо не бяха много съгласни с този технически кабинет. Всъщност технически кабинет, нашето предложение преди всичко казвам, е насочено към едно отговорно поведение към държавата и към възможност поне временно да се разреши политическата криза. Технически кабинет има няколко елемента, които е важно добре хората да ги чуят и ще усетите каква е разликата с експертното правителство, което пък го предлагат от Има такъв народ. Така. Техническият кабинет преди всичко трябва да бъде оглавен според нас от изцяло партийно независима фигура. Доказан авторитет в държавата. Има такива, обсъждали сме някои имена, сега няма да ги споделям. Но човек, който сам да бъде овластен, да намери министрите, които са му нужни, а през това време политическите сили в парламента да седнат на разговор, може би на кръгла маса, и да обсъдят една много голяма програма, бих казал програма по германски модел, 500-600 странична програма, с която да се вземе това правителство в рамките на определен срок, може би около една година, казвам може би. Следващи избори веднага не е системно решаване на проблема, напротив, това е удължаване на политическата криза с много неизвестни пред нея. Защото има поне няколко политически субекта, които могат да бъдат представени в следващия парламент. Може да се роди нещо много по-радикално и ново от Величие, а може и държавата да изпадне в такава криза, че да се появят гласове за Велико народно събрание и смяна на модела. Нещо, което е път към автокрация и диктатура. Добре, но предлагайки този технически кабинет, и към момента на предлагането, но ако има някакви теоретични шансове той да се реализира, не изчезват ли те автоматично, след като вашите колеги от ПП се разграничават от тази идея? Аз мисля, че
Колегите от ПП със сигурност трябва добре да обмислят тази възможност. Не знам доколко до край са разбрали това, което предлагаме, тъй като опитваме се от 2 дена да го обясняваме по медиите. Искам да използвам случая да благодаря пък на колегите от Да, България, с които заедно правим Демократична България, за това, че така, като вече ни опитни политици, веднага възприеха идеята и бяха готови да участват. Колегите от ПП мисля, че с това, което свършихме с тях до момента, с малко успехи, които имахме, въпреки че не успяхме да ги обясним на хората, могат да видят тези възможности, които ние не завършихме в кабинета Денков, да бъдат реализирани през технически кабинет, който да потърси наистина широка подкрепа за приоритетите на България. И пак казвам, този технически кабинет не е за 4 години. И основната му цел е поне временно да разреши политическата криза в страната. С една наистина добра програма, дълга, 500-600, може и повече страници да бъде, с едно лице, което да го оглави и да бъде равно отдалечено от всички партии. Тоест, вие виждате това като някакъв поне частичен изход от тази спирала от избори. Да. Временно стопиране, бих казал, на политическата криза. И намиране на изход, разбира се. А какво ще стане, ако влезнем в още едни избори? Защото, по мое мнение, в рамките на този един месец, който се води предизборна кампания, честно да ви кажа, почти нищо не се случва, а и тези нагласи на хората, чисто социологически измерени, дори го показват. Горе-долу с това, което влизат партиите в политиката, в изборите с това излизат. Така че не се ли очертава едно безкрайно завъртане от тук нататък? Надявам се да не се очертава такова. Именно за да го възпрем, ние предлагаме технически кабинет. Какво иначе би станало, ако няма с третия мандат правителство, аз лично не мога да кажа, тъй като по всички прогнози от последните избори, които съм се опитвал да правя, особено конкретно за качеството на народното представителство и за това колко ще получат партиите, въпреки стъпвайки на базата на социологията, се оказват не толкова верни, тъй като има неща, които за съжаление социологията ги пропуска, както пропусна Величие, за съжаление. Както пропуска други големи тенденции в обществото. Не го казвам, защото социолозите ни не са добри, напротив, аз мисля, че там има изключително кадърни хора, учени, но просто те са съсредоточени върху тези проценти на големите партии, които са важни чисто за хората, медийно са важни, разбира се, да бъдат представени. Не мога да прогнозирам какво ще стане в следващите избори, тъй като ситуацията е динамична, хората са ядосани. Единството, което знам със сигурност е, че над 2/3 от българското общество не иска нови предсрочни парламентарни избори. Добре, и в качеството ви на общински съветник на Пловдив и на лидер на местната структура на ДСБ, да ви питам няколко неща. Направи ми впечатление, едно от последните събития, които се случи тук на местна почва, е отпадането на кредитния рейтинг за Пловдив поради неподаване на финансова информация от страна на общината, доколкото разбрах. Да. Какъв знак е това за община Пловдив? Преди всичко е голям гаф, с който буквално казано се излагаме. Гаф, ама който може да оправим или който ще има някакви последици? Може да го оправим. Ние преди почти месец повдигнахме тази тема. Общината още не е реагирала по каквато да е форма. Задали сме питане официално в Общинския съвет, отговор нямаме. Но проблематиката, която създава на липсата на кредитен рейтинг и на оценка на кредитния рейтинг на Пловдив, е на 2 нива. Първото ниво е на ниво на общината. Защото когато не подаваш актуална финансова информация, почват ни въпроси. Криеш ли нещо от публиката? Криеш ли нещо от хората? Изпълняваш ли си бюджета? Ние до сега сме имали 3 пъти Б рейтинг с положителна нагласа, с положителен тренд. Дали той все още е същия? Дали общината се опитва непрозрачно да прави под погледа на общински, т.е. извън погледа на Общинския съвет и на гражданите неща в общината с публичните финанси. Всички тези въпроси са на общинско ниво. И на по-високото ниво, на нивото на финанси, икономика и инвестиции, означава, че общината става по-непрозрачна и че бъдещото кредитиране на общината поради липсата на кредитен рейтинг може да бъде по-високо. Тъй като нямаш прозрачност, може да имаш рискове. Като имаш рискове, лихвата е по-висока. Това е, бих казал, един сериозен проблем. Задлъжнялостта на община Пловдив не е толкова голяма, но пък не е нужно тук насетне за кредитния ресурс, който се ползва, тя да бъде по-скъпа.
това е щета за общински бюджет и за местните приходи, които благодарение на тях се формира възможността за тегляне на кредити. Ние задаваме съвсем основателно този въпрос, както към господин Димитров, така и към госпожа Жени Петкова, която е заместник по финансите, дали всъщност те целят Пловдив да стане една от най-непрозрачно управляемите общини в България. Посочили сме в нашото питане конкретен въпрос, кой всъщност е виновен, кое е лицето, което е изпращало, събирало информацията до момента. Все още нямаме отговор. Надявам се в момента, в който да го получим, там всичко да е ясно написано, не както обикновено бланкетно, и да го публикуваме пред хората, за да се знае. Инвеститорската опасност съществува, предполагам, защото така с моите повърхностни познания, доколкото знам, един инвеститор, като реши да вкарва пари някъде, поглежда кредитния рейтинг, вижда какво става, какво не става там. Разбира се. Най-често дори започват от кредитния рейтинг и тогава гледат други показатели. Да, като го няма, може да пропусне община Пловдив. Направо отива към Стара Загора или към Бургас или към София. От доста време насам, вие сте привърженик на една много тежка, незапочнала и не знам кога ще започне реформа, свързана с децентрализацията, идеята там, къде се изкарват парите, там и да се харчат. Точно така. Сега в този качамак политически, кога ще дойде време на тази реформа, ще дойде ли изобщо, на всичко отгоре това е нещо, което не може да се случи за един ден? Сякаш в момента на това ниво на политическото представителство в Народното събрание много трудно ще дойде. Много трудно, но пък искам да се върна към правителството Денков и да кажа, че макар и частично, макар и много далечно, това беше поставено на тезгяха с общинската програма, която се направи с държавно финансиране. В нея има малки елементи на децентрализация и те са в това, че Министерството на финансите предостави, както е случай на Пловдив, 100 милиона лева и казва, изхарчете ги както искате. Тоест, ние не ви правим програма специално за това и за това да ги изхарчите. Изхарчете ги както искате. Сега, съвсем други коментара, ние 74 от тия милиона ще ги изхарчим за стадион Ботев и за стадион Локомотив. Да. И за още 11 по-малки проекти. За сравнение на община Пазарджик, която поради размера си получи 50 милиона, по-малка е значително Пловдив, там ги изхарчат в 78 проекта, които са насочени към малките квартални улици, междублокови пространства, тротуари и неща, които реално могат да се отсетят масово от хората като промяна. Но, все пак, аз съм го провел този разговор с Асен Василев, елементът тук на децентрализацията е, че кметовете решават, ако искат, може и с решение на Общинския съвет, как да се изхарчат парите. Но истинската децентрализация въобще не е такава. Истинската децентрализация не е ресурсите да минават първо през София и след това да се връщат в Пловдив и в другите общини в България, а да си остават точно там, където са изработени, чрез корпоративното и подоходното облагане, които са двата инструмента, които могат да бъдат най-силно включени тук и да дават повече власт на общините. Тази реформа ще отнеме голям лоз за влияние на централната власт. И трудно ще мине поради тази причина. Това е всъщност най-голямата пречка пред реформата. В другите държави, където имало такъв специфичен процес на децентрализация, той или е минал, когато се е променила конституцията на страната. Това говоря за тези държави в Източна Европа, които направиха преход. Или с изключителна борба между Министерство на финансите и ресурсните министерства и отделните общини и общински структури. В България Националното сдружение на общините, което е най-голямото сдружение въобще на общини в страната, за съжаление не е такъв лобист това нещо да се случва. Те трябва да са точно хората, които да лобират постоянно. И разбира се, политическите сили. Между другото, голяма част от партиите са заложили децентрализацията в своите програми, но извън, бих казал, дори частично ДСБ тази тема почти не се комуникира и не се коментира. И няма реални действия за нея. Тъй като сме към края на разговора, не мога да пропусна една тема, която, разбира се, последните месеци поради това, което се случва, получи шумя, но това е темата за паметника Алоша. Мислих си сега, докато си говорихме, че една много голяма тема също пропуснахме. Това беше темата за съдебната реформа, която е ваша тема на вашата партия. Тя е много голяма според мен и много трудно може да се съберем в рамките на 2-3-5 минути, така че може би ще оставим за отделен разговор, но дайте да видим какво правим с Алоша. Вие и представители на вашата партия искахте паметника да бъде
преместен. Да. Докъде се стигна с тази инициатива? Ами в момента още изчакваме община Пловдив да направи своите анализи, колко ще струва преместването и какъв е технически начин това да стане. Разбира се, прави се и обстойно юридически анализ, тъй като паметникът е собственост на община Пловдив, за разлика от паметника на Съветската армия в София, който беше държавна собственост, но се намира в парк, пред това парк, който е паметник на парковото изкуство, Хан Бунарджика. И това със сигурност ще затрудни процесите, но се върви в тази посока. Една временна мярка, която надявам се до година ще се случи относно паметника Альоша, е ние чисто информативно да обясним добре на хората какво означава той. Всъщност това е сериозната образователна борба, която сме захванали още от нашето предложение през януари месец. И на паметника да има адекватни опознавателни знаци и табели, за да показва какво символизира той. За да е ясно, че преди всичко това е паметник на Съветската армия, той не е просто Альоша. Между другото, много рядко в Европа тези паметници са персонализирани така, както в България, и да се наричат с конкретни наименования, което между другото чисто пропагандно е много успешен ход, защото персонализирайки паметника ти вадиш основното съдържание от него. Ние искаме да наблегнем именно на това основно съдържание и че той символизира една армия, която в периода 1944-1947 година окупира държавата ни и нанася едни катастрофални щети. Не знам дали не си изпуснал момента. Въобще не мисля, че е изпуснат момента, тъй като все още в България, особено в хода на войната на Русия срещу Украйна, руската пропаганда, опитите за връщане към носталгията по социалистическия тоталитарен режим се опитват отново да налагат своите тези в обществото. Въобще изключвам тук дори въпроса, че това се случва и чрез много сериозна агентура в България. И това са въпроси, които касаят националната сигурност. Но въобще не сме изпуснали времето. Напротив, точно сега е времето, което това да се случи. Разлома в българското общество през 90-те години беше комунисти и антикомунисти, докато сега мисля, че разлома е изток-запад. И той е много по-съществен от просто комунисти и антикомунисти. Защото е свързан с много пряко с геополитическата ориентация на България и с това, че някои хора се опитват да я променят. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря. Той беше така много интересен и минахме, може би не в дълбочина, но през голяма част от актуалните теми. Уважаеми дами и господа, това беше поредният епизод на подкаст Марица. Днес мой гост беше Владимир Славенски, общински съветник от ДСВ Пловдив, лидер на местната организация, политолог. Аз ви желая всичко добро.